Здравейте! Ние сме IT Business Solutions. Част от дейността на нашата фирма е продажбата и отдаването под наем на принтери, копири и мултифункционални устройства. Поддържането, инсталирането и сервизирането на същите, както и рециклиране и продажба на консумативи за тях. Ние сме на пазара от 7 години и за този период сме изградили много от партньорски отношения в цяла България. Нашите служители от отдел продажба ще ви консултират кое е най-подходящо устройство за вас, а служителите от отдел поддръжка ще го доставят и ще го инсталират безупречно. Благодарение на дългогодишния ни опит, винаги доставяме на нашите клиенти точното устройство в точното време и на най-добра цена. Сега ще ви покажем част от устройствата, които предлагаме, като това са принтери и копири от най-висок до най-нисък клас. Очакваме ви!